Аз съм Христо и това са новите геймърски слушалки. И знаете, че не ги отворих пред вас, но просто предишният клип беше пълен буклук и го изтрих. И така, кабелът му е 1,5 метра. Самия микрофон е много чувствителен, много удобно, пробвах го. Това може да се увеличава по размера на вашата глава. Не може толкова, може и до повече, но ето вижте това как се върти. Това е по ухото ви може. Поначално смех, че е щупено, ама не, то си е така. Як е модела на Power King, може да си го закупите от Kaufland. Но мисля, че взех последния модел. Много разпродавани бяха. Но са удобни според мен. И сега се върващам. И добре, здравейте отново. Както виждате, слушалките много ми харесват на мене. Ако искате вие да имате такива, просто ми напишете коментарите. И аз ще направя всичко по въпроса, да намеря сайт, от който да ги вземете и да ви го поставя. И така. Тук много удобно това. Меко е такова. Но ще ви удобно на вашата глава. Знам, че още не съм правил клипове от компютъра, но следващата няколко месеца няма да има. Съжалявам за което. Но е така. И това беше от мен. Ай, чао!